Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Всички политици от всички партии, от всички цветове, години наред сме единодушни за следното. В България има тежка демографска криза. Някои експерти дори ни предупреждават за демографска смърт. Младите напускат България и трябва да им помогнем с всички стимули и възможности на държавата, за да ги задържим тук. Работещите бедни се увеличават и също трябват мерки и в тази посока за подпомагането им. До тук всички сме единодушни за това. Думи обаче, само думи, облечени в тези години в множество стратегии, доклади, доктрини, отчети и никакви действия. Ето ние днес от БСП за България предлагаме алтернатива, действия, решения. Какво получаваме от другата страна? Разбираме, че Обединените патриоти току-що се скараха вътрешно коалиционно, въпреки че имат общ представител, вице-премьер по демография. Не могат да се разберат, а са част от това управление и би трябвало да вземат мерки. ГЕРБ казват, те първа след 10 години управление трябва цялостен подход. Ами дайте го, уважаеми колеги. Ето ние ви предлагаме нещо. Според вас то било на парче и трябвало цялостен. Е като трябва, кой трябва да го направи? Не сте ли вие, управляващите? Какво предлага БСП? Между другото, добър европейски опит. Почерпили сме и оттам. Еднократна помощ за второ и трето дете в размер на 5600 лева тази година. Ако до година се увеличи минималната на 610, 6100. Увеличаване на помощта от първи клас до четвърти клас. И връщане на тази помощ обаче, ако не ходиш на училище. И сега да видим защо сте против. Иска ми се да пренебрегна тези слабите аргументи, като например, че било дискриминация до четвърти. Сега не е дискриминация за първи. Така че тези мотиви ще ги оставя на страна. Обаче, другите. БСП не била дала обосновка. Това е копи-пейст на ваши мнения по други закони, сигурно. Ако бяхте прочели, уважаеми управляващи, какво предлагаме, щяхте да видите, че ясно сме изчислили, че се отнася за 120 000 деца. Че ще струва 90 милиона лева. Имате и обосновката по брой, и обосновката по пари. Основният аргумент, който изтъквате. Няма пари, трябва актуализация на бюджета. Уважаеми управляващи, за един месец ще правите два пъти актуализация на бюджета по средата на годината. Един път, за да намалим субсидията партийната, и втори път, вероятно следващата седмица, за да увеличите дефицита на близо 3 милиарда и да вземете нови заеми. За един месец две актуализации. Но видите ли, за едни 90 милиона за децата, за младите семейства, за демографската катастрофа, няма пари и не може да се прави актуализация на бюджета. Източник не сме били посочени. Много ясно пишем. Източник – излишъка. Не можело, трябвало по закона за публичните финанси, това не ставало така, защото харченето на излишък трябва да се одобри от Народното събрание, да се предложи от Министерски съвет и да се одобри от Народното събрание. Питам ви, т.е. питам господин Борисов, Народното събрание одобри ли ви да изхарчите 2 милиарда лева извън рамките на бюджета през 2018, в края на годината, е така минавайки по градове и села, еднолично, по свое осмотрение и по свое решение, за да си правите пиар. Как така тогава закона за публичните финанси не работи и не важи, а за българските млади семейства и за българските деца не можело да стане без актуализация на бюджета? Питам господин Борисов, тази година преди изборите, изхарчи ли също така извън бюджета, одобрен от Народното събрание, минавайки с джипа по България, през прозореца на колата си, стотици милиони левове, без Народното събрание да му ги одобрило? Защо за този човек закона за публичните финанси не важи, а за работещите бедни, за младите семейства, за децата, при абсолютно установена от всички ни демографска катастрофа, това да важи? Къде ви е еднакви аршин? Аргументите ви са слаби.
Накрая оценката – правителството се справя добре с този проблем и, видите ли, дайте да не приемаме предложенията на БСП. Колко добре се справя правителството? В риск от бедност или социално изключване живеят 41% от българските деца – близо половин милион. Делът на работещите бедни достига 10%. Уважаеми колеги, през 2013 беше 7%. Вижте за вашето управление с какъв темп расте делът на работещите бедни. През 2018 населението на страната намалява с близо 50 000 души – 49 995. През 2018 в страната са регистрирани 62 197 живородени деца. В сравнение с предходната година са намалели с 1758. Е, така ли добре се справя правителството при тези данни? Дайте да говорим сериозно по въпроса. Някой от колегите призова за съгласие. Демографският проблем, криза или смърт, както някой вече наричат, че се намира България, наистина изисква национално съгласие. Не можете да си затваряте очите с клишетата. Няма пари, трябва да се прави актуализация на бюджета, правителството се справя добре с розовите очила. Това не работи, уважаеми колеги управляващи. Виждате статистиката и тя върви надолу. Всяка година надолу. Прогледнете, дайте да седнем и да решим стъпка по стъпка този въпрос. Той изисква години, години наред работа последователно. Не едните да направят нещо, други да дойдат и да го отменят и да започват пак от начало. Демографският проблем е този, който изисква в най-голяма степен национално съгласие. Просто не отричайте това, което предлага опозицията, само защото го предлага тя. Дайте вашите предложения между първо и второ четене. И да седнем и разумно да решим. Ето това ще прави политическата класа, за да спаси българската нация. Иначе изчезваме. И който и да управлява, ще го прави. Независимо от партийните ни различия и от програмите, други въпроси можем да спорим. Но демография, здравеопазване и образование са неща, които стоят над всичките ни партийни интереси, над всеки един от нас тук. Вероятно няма да ни има в тази зала, ще дойдат други българи тук. Дано да мислят и те отговорно по тези въпроси и да продължат нещо, което ние можем да започнем сега отговорно. Затова ви призовавам, подкрепете на първо четене закона, дайте между първо и второ вашите предложения, готови сме на разумен разговор за добри решения за спасяване на българската нация от демографска смърт. Благодаря ви.